Дами и господа, днес снимаме Hero Zero. И така, това ни е първият епизод. Ето ми мен. Искате ли да ви видите отбора? Сега ще ви го качите ви. Сигурно, да, победа. Ето ни го отбора. Аз съм лидер. Ако искате да влезете в отбора, в момента има места, търсим нови членове. Не е задължително сте висок левел. Поне трябва да внасяте, ако искате да сте в отбора, да внасяте пари всеки ден, да сте активни всеки ден. Или ако не сте активни, да казвате на лидера, демек на мен. Или това ще е. Отбора ни е горе-долу добър. Сега да ви покажа. Ето, минах всички специални мисии. Без тея. Без това по-скоро, защото не мога. И сега да се бия един път. Сигурно ще загуба. Чакай се да видим. Ще ме бие. Извинете. Не, срещу да ме бие. Аз знам, че ще ме бие заради това. Извинете. Кой е това? Не знам някакъв. Дарк съм. Ще изчакате да пише на един приятел, че ми досажда. Така. Ще му звънна. Да, умане. Така, сега ще... Затвори ми. Аре бе. Тъплева човек. Така. Сега ще играе дуел. Сега срещу кой? Ще ме бие. Сигурен съм, че ще ме бие. Аз съм... Не знам, че ще ме бие, ама какво да се прави с хора? Той има такова снаряди. Това е. После един мой приятел, той е Серго, ще си влезне от неговия профил, ще чакате 16 секунди, докато пише на 16 секунди. Те махни то скай до пахи осадникато. Насран, ще е така. Как се е писал? Насран, Деви, насран. Направо те разби. Поне събрах малко пари за отбора и... То аз може да не внасям пари, няма кой да ме извън. Сега ще ви кажа даже колко пари съм внесъл. Така, ето този приятел, който ми пише по скайп, е внесъл само 4837 парички в отбора. 873. Сете. Приятелят ми, който снима сега, е внесъл 7716 парички. Ами аз съм внесъл само 28390. Това беше, дами и господа, за днес. Ако искате, пишете в коментарите. Сега и ако искате, присъединете се към нас. Да. Чао.